Здравейте, аз съм Живко Кичев, може би един от най-бавно стареещите хора в България и днес ще дарявам кръв като част от моята рутина за дълголетие. До около преди 2 години доста се страхувах и никога не бях дарявал кръв. Самата идея да ми влезе тази дебела игла в кожата, да ми източи 400 мл кръв, ми се струваше много страшна. Но един ден, побутнат от това, че всъщност дарявайки кръв спасявам животи, се престраших, отидох и от тогава дарявам кръв редовно. Но всъщност, освен че спасяваме животи и самия филантропичен акт, помагаме много и на самите себе си, на това да живеем по-добре и по-дълго. След малко ще ви обясня малко повече за това. Нека първо да се приготвим. Преди да започнем с даряването, обаче е важно да се хидратираме добре и да си хапнем добре. Сега ще се направим на закуска. Така, каквато се прави най-често. Накиснете за една вечер овесени ядки. След това ги измивам и прецеждам от водата. И вътре добавям общо взето много неща. Каквото имам вкъщи, сега ще добавя банан, какао, протеин, канела и малко кисело мляко. Като вътре добавих и малко мазнина и няколко стафитки. Имах план да даря кръв след около седмица, но от едно приложение, в което се регистрирах наскоро, което се казва Дари кръв, ми звъннаха и ми казаха, че има човек, който успешно се нуждае от кръв. Затова реших да отида днес, защото на човека му трябва наистина спешно. Приложението, защо го казвам, не му правя реклама. За мен е важно повече хора да знаят за него, защото мисля, че кръводаряването в България не е много разпространено. А е много важно и смятам, че ние като общество трябва да даряваме кръв. Да споменавам приложението, аз наскоро разбрах за него. Вътре регистрираш се, ако имаш нужда от кръводаряване, може да подадеш сигнал. Или ако си кръводарител като мен, може да откликваш на различни хора, които имат нужди. Приложението е движи се изцяло от доброволци. Всичко е безплатно вътре, така че ако вие смятате да дарявате кръв, може да го направите и чрез приложението, защото така директно ще помогнете на някой. Аз съм А отрицателна група и човека, който има нужда, също е А отрицателна. И затова ще отида да даря точно за него. Ако вие също като мен смятате, че кръводаряването е благороден акт, дайте един лайк на видеото или оставете коментар. Кръв не се дарява на гладно, защото може да ни преушее. Трябва задължително да сме хапнали. Да сме хапнали, да сме добре отпочинали и да сме хидратирани. Вече хапнах, хидратирах се, изкъпах се и съм готов да посетя Центъра по трансфузионна хематология и реших да заснема процеса и да дам малко повече информираност, тъй като смятам, че кръводаряването не е супер популярно в България, а е нещо наистина много важно за нас като общество, като хора, да си помагаме. И както вече ви казах, също е и много здравословно и е един от ключовете към дълголетието. Но за това малко по-късно. Всъщност източва 400 мл кръв, която се възстановява точно след 24 часа, така че реално няма нищо страшно. Един от бонусите е, че всъщност си получаваш кратък медицински чек и виждат в какво състояние са някои от кръвните показатели. Ето го и самото място. Идвам раничко, за да не чакам на опашка.
Центъра по трансфузионна хематология. Влизаме вътре. Попълваме сега на декларация с формулярче. Дали сме болни от нещо, дали страдаме от някакви болести. Деса. Тук ми взимат кръв от пръста за бързия тест за кръвна група и хемоглобин. След като даря на кръвта се прави по-задълбочено изследване за хепатит Б и С, спин и сифилис. Когато даряваме кръв, тялото веднага започва да произвежда нови червени кръвни клетки. Това буквално подмладява кръвта. Свежи клетки, по-добро насищане с кислород, по-добра енергия. При мъжете и при жените в менопауза даряването е единственият естествен начин да намалим ферритина, излишното желязо. А високият ферритин прави кръвта по-гъста и увеличава риска от инфаркт и инсулт. Аз самия имах високи нива на желязо и именно даряването ми помогна да ги нормализирам. Буквално няма друг начин да си намалим желязото в кръвта. А тук съм на кратък преглед от лекар. Мерят кръвно и пулс, за да преценят дали съм в кондиция за даряване. Даряването подпомага и изваждането на тежки метали и микропластмаси от кръвта. Естествен детокс, който клетките ни наистина обжават. Подобрява се и балансът на плазмата. Това означава по-добро кръвообращение, по-нисък стрес върху сърцето и по-ефективна работа на цялото тяло. Дойде и моя ред и е време да ми дръпнат 400 мл кръв. Интересното е, че жените живеят по-дълго именно защото всеки месец естествено обновяват част от кръвта си. Даряването е начин и ние, мъжете, да имаме подобен ефект. И ако говорим за дълголетие, помагането на другите е една от най-силните практики за ума и психиката. Ти правиш добро за някой друг, но всъщност то се връща обратно към теб. И най-важното, с едно даряване можеш да спасиш до 3 души. Буквално няма по-смислено нещо от това. Дарих. Изпитвам лека умора, но огромно удовлетворение. Когато даряваме кръв, буквално, освен че помагаме на някой друг и че си сменяме кръвта и настроението, което получаваме, е прекрасно. Чувството да направиш нещо за някой е просто страхотно. Сега е време да похапнем малко. След кръводаряването е добре да хапнем нещо с висока енергия. Това, което са ни приготвили тук, е Кока-кола, шоколад и сокче и пакетче захар и някаква чашка и русенско варено. Аз не ви препоръчвам да хапвате тези неща. Ако искате го направете, аз си нося други. Сега ще ви покажа. Специално за русенското варено имам може вече 5 вкъщи. Ако някой ги иска, с удоволствие ще му ги подаря. По принцип ям всичко. Русенско варено съм опитвал. Няколко пъти съм му давал шанс. Независимо нали какво съдържа, просто за да се опитам да го ям. Аз лично не мога. Ако някой може, напишете долу в коментарите. Вместо този пакет аз си нося водичка с електролити. Добре е да пием електролити след кръводаряване, за да се хидратираме по-добре. Ето едно електролитче. Също си нося една ябълка, едно барче с какао
и ядки. Супер енергия. Даряването на кръв е нещо, което правим за другите, но винаги се връща към нас. Освен че спасяваме човешки животи, има и невероятни ползи за здравето. Мисля, че е един много благороден акт. И кръводаряването вече над 2 години е част от моят протокол за дълголетие. И ако искате да научите как смъкнах повече от 10 години от биологичната си възраст, може да цъкнете ето тук и да гледате това видео. Благодаря много, че бяхте с мен до края. Ако ви е харесало видеото и нещата, които правя, може да се абонирате за канала и да натиснете лайк бутона. Благодаря, чао!